Здравейте на всички, които искат да си купят Q-Way Partner. Това е моят мотоциклет, доста търсих в интернет филмче за него, но така и не намерих, затова реших след като вече го купих да направя едно и да го пусна на всички желаящи. Това е Q-Way Partner, 110 кубика, едноцилиндров, 4 такто за въздушно охлаждане, мощност 9 коня приблизително. Развива максимална скорост от 80 км според спецификациите, но на равен път дига и 100-110 км, което е доста прилично за такъв малък мотоциклет. Средният разход на гориво е 1,8 на 100, когато съм сам, и 2,1 на 100, когато съм с приятелката си. Сега ще се опитам да направим едно пробно кръгче, да не падна. Може да бъде запален по три начина: с стартер, с манивела или чрез тикане. Има центробежен съединител, както виждате ръчката за съединителя няма, който е доста объркващо. Има пълен набор от инструменти, двигачи, къси, дълги, клаксон, което е доста добре. Арматурното лово се състои от километраж, гориво показател, индикация за мигачите, газ десен и превключвател на скорости. Показва по всяко време на коя скорост се движи мотоциклета. Има предна дискова спирачка и задна, доста удобна, барабанна, която спира изключително добре. Скоростният лост се състои от две ръчки, напред са подведени. Първа, втора, трета, четвърта, назад са низходящи. И сега ще направим едно пробно кръгче с моя Q-Way Partner. Карам се на ръка, за да не падне. Дано да се е получило, аз ще разбера след малко. Надявам се на всички, които гледат този филм, да получат повече представа за този мотоциклет, който е, меко казано, чудесно средство за придвижване в града и на къси разстояния до 50 км. Повече не е проблем, машинката е надежда, но е слабичка. Хубаво ще да има повече кубики.